Състезанието ще започне с едно общо еленино хоро и след това ще се надиграват с ръченица. Журито вече е на своят пост, готово да даде своята безпристрастна оценка. Както ви казахме, докато слагат вашите номера, много е важно вашето излъчване и артистичност. Това ще бъде водещо в оценките на журито. Ще ни трябва малко време, за да ни поставим номерата. Предполагам, че номерата вече на всички са поставени. Ще изчакаме още малко и ще видим еленино хоро. Започва само с еленино хоро, а след това вече идва състезателната ръченица. Имайте малко търпение, мисля, че сме почти готови. Готови ли сме? Еленино хоро! Оркестър Найден Киро ще ви подкрепя със своето виртуозно изпълнение. Хайде, еленино хоро напред! А сега ще видим и тяхното майсторство на ръченица. Много моля, напомням на всички, докато танцувате, да се обръщате така, че журито да вижда вашите номера, за да може да ви оцени по достоинство. Готови ли сте за ръченица? Не чувам? Браво! Готови ли сме да ги аплодираме? Чудесно! Музика! Моля, музика!
Аплодисментите ви, разбирам, че много ви хареса това.